Ми получи се доста здрав матч и за съжаление загубихме двубоя. Имахме си нашите положения, просто не можахме да ги вкараме и може би ни трябваше малко повече шанс. Но наистина липса на късмет, много удари на сантиметри минаха, но като че ли брак в играта, на какво си го обясняваш това? Не, като брак не, просто шанс, нямахме шанс, имаме много центрирания, имаме много удари, просто се получават някакви рикошети и излиза топката. Не знам, освен на шанс, няма на какво друго. Предстои ли много работа и ти, значи сега в случая с националния отбор, с каква настройка отиваш на него? Ми, с добра настройка отивам, все пак е националния отбор. Отивам там да видя каква е обстановката и ще тренирам и ще се влагам във всяка тренировка. След това ви предстоят финални 5 мача за календарната година. Ще успеете ли да намерите баланса в играта си? Ми, ще се опитаме естествено. Както самото клише, ще играем матч за матч, за да се взимаме трите точки и да вървим напред. Okay, благодаря.